Здравейте, аз съм Весела. Здравейте, аз съм Весела. Вие гледате Love Guide. Аз съм Весела и темата на днешния епизод е как да поканя на първа среща. Как да го или как да я заговорим. А в днешния епизод ще си поговорим малко повече за флирта. Как да се стигне до въпросната покана, дали да напишем здравей, какво правиш, искаш ли да излезем или пък има много други начини. И как да си увеличим шансовете всъщност тя да не е последна и да сме по-уверени. Първо можем да кажем засичане на погледи. Като обаче, разбира се, нали това не прераства в някакво такова цикляне повече от 3-4 секунди, защото може да стане малко плашещо за другия човек. Такова умерено, така че човека да разбере, че нещо вие май там искате. Усмивката е вашето тайно оръжие. Разбира се, когато харесвате някого, тя си идва съвсем естествено, нали няма нужда такова да се насилвате. Но общо взето нашия съвет е, когато евентуално ви се засекат погледите, може леко да се усмихнете и така да подадете, че всъщност имате симпатии към него или нея. Друго нещо, за което се сещаме, е да започнете разговор. Разбира се, за много от вас това сигурно звучи ужасяващо. Вместо да се обяснявате много дълго в някакви много дълбоки чувства и да правите такива ни дълги-дълги любовни излияния, първо бихме ви посъветвали по-скоро да поканите човека на първа среща. Нашият съвет е да не чакате особено дълго преди да поканите някого да излезете навън. Не е нужно да си комуникирате 2 месеца по Viber, Messenger или каквото и да е там, за да се наканите да кажете, айде да излезем някой път. И както и преди сме казвали, не е задължително това да бъде момчето. Може да е момичето, ако го почувствате, няма нищо лошо, просто казвате, ако искаш да излезем и да си говорим на живо, аре стига вече с тия телефони и дори може да го обърнете на шега, няма никакъв проблем. Дали сте ти е за първи път да поканиш някого на среща или пък вече си го правил и преди, независимо от двете, ясно е, че щом искаш да излезете заедно, значи харесваш човека съответно, това вече си е притеснително. Защото това си е по някакъв начин да кажеш харесвам те, ама малко по-индиректно. Затова сега чуете няколко съвета, които ще ви дадем, как да го направите, за да не умрете от притеснения. Дайте да подхождате пораженчески още в самото начало на разговора. Ако вие самите нямате висока оценка за себе си, сдухвате се за всяко нещо, търсите проблема във всяка дума, не дейте, защото тогава отсреща със сигурност реакцията няма да е много положителна, ако вие се гледате по такъв начин. Бъдете сигурни кого каните на среща. Като под кого каните на среща, се има предвид. Дали, примерно, съответното момче или момиче не е в връзка. Защото не е окей да поставите него или нея в такава ситуация, също не е окей и себе си да поставяте в такава ситуация. Не премислите твърде много нещата. Колкото повече се задълбочите в тази мисъл, започнете да си премислите там разни варианти и сценарии какво може да стане, толкова повече се увеличава вероятността да се откажете. Не. Ако харесвате някого, просто се престрашете, отидете при него или при нея, заговорете се просто е така и между другото кажи дали искаш да идем при някакъв път заедно на кино или айде да се разходим сега след училище или нещо е такова. И няма как да не стане. Нека кажем, че е много важно да не изпадате в паника от това, че първата среща е най-най-най-най-важната на света и всичко зависи от нея и трябва да се представите просто грандиозно. Имайте предвид, че ако заложите супер много на организацията, подготвите някакви невероятно специални изживявания, понякога това може да стесни човека и даже се случва и да го отблъсне. Така че важното е да сте на някое приятно място, да сте заедно, да си прекарвате готино и да тече някакъв приятен разговор. Не е задължително да има някакви изненади с някакви рози, с някакви, заря и така нататък. Не, че сега може би някой ще се впусне чак такива неща да прави, но идеята ни е не прекалявайте. Правило номер 1. Не закъснявайте. Не се страхувайте да задавате въпроси. Няма нищо лошо в това да питате и да се интересувате, защото като вие питате и се интересувате, тогава и отсрещния човек също пита и се интересува, а пък и разказва. Не може да очаквате, нали, че тя или той ще седне да ви разказва сам някакви неща за живота си, без вие да сте го попитали и да сте показали интерес. Ако сте някъде, да речем, вечерно и сте в някакво барче или заведение, няма значение, това означава, че е окей да се наливате или, примерно, преди среща да пиете 1-2 за кураж.
Не се впускайте в обяснения и разкази за предишното си гадже. Не дейте да изнасяте лекции. Не разказвайте прекалено много за себе си. Това винаги прави по-скоро кофти впечатление, ако прекалено много говорите за себе си и почнете вече да се фукате. Супер важно правило. Докато сте с този човек, не дейте да си зяпате в телефона. Просто си го сложете на мют или примерно на вибрация, няма значение. Но това той да ви говори или тя да ви говори и вие през цялото време да сте е така. Или не през цялото време, ама нещо, което на мен ми е много любимо. Да, слушам те. Еми не ме слушаш са. Също така, не забравяйте, бъдете искрени. Не дейте да се представяте за някой друг, да казвате някакво друго име, някакъв фалшив профил в Инстаграм, примерно, да кажете, че правите неща, които всъщност не правите и да се оплитате в някакви лъжи. Защото ако супер получат ви се нещата и след това изведнъж този човек почне да ви пита, ама това ти нали каза, че е така, пък то всъщност е иначе, много трудно ще се опитате да обясните защо сте казали така, защо сте излъгали и въобще, как сме ви казвали, доверието е нещо, което е най-важно в една връзка. С това, ако искате нещо сериозно, по-скоро не дейте да лъжете за каквото иде. Езикът на тялото. Ако вече виждате, че разговорът е, че този човек също е настроен към вас положително и най-вероятно има интерес към вас, може докато му казвате или и казвате нещо, да сложите примерно ръка на рамото или е така леко отзад на гърба, примерно ако нещо е на някакво шумно място и си говорите. Подходете със самочувствие, вижте как реагира човека отсреща, вярвайте си, има защо да бъдете харесвани и не дейте веднага да си мислите, о, той веднага ще ме отреже, о, тя не ме харесва, всички ме мразат, всеки ме реже. Не дейте, защото не случайно е казано, че за всеки човек има по някой друг, който е подходящ и който ще го хареса. Така че не се сдухвайте предварително, защото това са глупости. На вас случвали ли са се някои от тези неща на първа среща? Ако да, коментирайте как сте се почувствали, какво ви е подразнило, какво ви е изкефило и така нататък. Това е от нас за днес. Стискаме ви палци. Аз съм весела. Чао от самата нея. Чао от мен весела и до следващия път.